Добро утро. След 9 агресията сред младите хора, за съжаление, вече е сериозна част от нашето ежедневие. Ние обаче сега ще ви покажем обратния, позитивния пример на тази тема, която често присъства в нашето предаване. Репортерът Иван Георгиев и операторът Любо Вучков се срещнаха с група млади българи, които вярват, че могат да направят света по-добър. Вижте как тези момичета и момчета се опитват да помогнат на децата бежанци в Северна Уганда. Не става въпрос за типичния глад в Африка, става въпрос за 2,5 милиона човека, които са затворени и нямат никакъв избор. Нямат избор дали да бъдат бедни, дали бъдат работещи, дали да учат, дали да не учат. Нямат избор, какъвто аз съм имал. Devil Babies, децата на дявола. Аз не вярвам, че са деца на дявола и наистина вярвам, че мога да променя нещо. Преди 2 години Милен се среща с американски професор, който му разказва една истинска история. Историята на 3-годишно африканско момиче, дете на родители, починали от мизерията и болестите в бежанските лагери на Северна Уганда. Миналото лято Милен заминава за размираната африканска страна в търсене на щастлив край. Това са 3 милиона човека, главно са много деца. Децата естествено най-много ме докоснаха, те много ме харесаха. Тези деца, особено тези деца на около 12 години, които са родени в лагера. Значи, те са просто родени в лагера, те не знаят друг живот. За тях това е света. Милен е студент по музика и работи като носач по време на големи концерти. Миналото лято той прекарва на място без електричество и течаща вода, на което всеки ден умират около 100 деца, а 35-годишните са смятани за старци. Не става просто само за страданието, не става просто да отидеш да помагаш на някой, който е в страдание. Тези хора ме научиха да се радвам, научиха ме да съм щастлив. Бежанските лагери в Северна Уганда са резултат на кървава гражданска война, водена от Джозеф Кони, наричан африканския Бин Ладен. Религиозният водач е един от най-търсените престъпници в света. Той създава собствена армия от отвлечени деца, които превръща в войници, поддържани от наркотици и алкохол. След като разбива така наречената Божия армия на съпротивата, преди 12 години правителството на Уганда затваря всички жертви на насилията, за да няма нови бунтове. Милен е част от международна мисия в Северна Уганда. Миналото лято той се грижи за деца, помага в болница и преподава английски. За мен не е едно просто отиване до там, за мен не е едно просто хоби или просто желание, екзотична за част от моята натура. Тези хора ме посрещнаха абсолютно като свой. Те видяха, че аз съм от България, че не съм от някаква богата страна. Те научиха ръченица, всичките научиха да броят до 10. Няма да си представя какво да видиш 50 африканчета да танцуват ръченица и да броят до 10 и да говорят някакви български думи. Освен в Уганда, Милен помага и на децата в България. Той е член на организацията Деца на града, която работи с социалните домове в страната. Ако ти през някакъв момент от живота си вземеш решение да погледнеш и другите около себе си, ти не правиш разлика дали това са българи или африканци. Аз не съм отишъл в Африка, за да мога да избягам от България или нещо такова. Аз и тук помагам, но въпросът е просто да решиш да почнеш да помагаш. Те промениха много в мене. Научихме някаква мъдрост. Какъвто и да е проблема, само една песен и хубав ритъм може да промени всичко. Когато не е част от хуманитарни мисии, не учи и не работи като хамалин, Милен сяда зад барабаните на група Аявис. Групата е основана преди 3 години и половина. В началото младежите разчитат повече на ентусиазма си, защото никой не може да свири на нищо. Сега половината са студенти по музика и печелят престижни международни конкурси. Тук ние създаваме една работилница за щастие и за любов,
която после даваме на хората. В края на седмицата момичетата и момчетата от група Аявис ще посветят музиката си на една кауза. На 11 април те ще свият в подкрепа на бежанците от Северна Уганда. На концерта в парти центъра на 4-ти километър, заедно с Милен, Ива, Мишо и останалите музиканти, на сцената ще излязат и младежи от Уганда, дошли специално за събитието. Със сигурност няма да промени проблемите на хората в Уганда. Това, което обаче ще се случи е, че когато Милен отиде през лято, там ще им занесе надежда. И ще им занесе новината, че страшно много хора са се събрали в тяхно име. На този концерт се променят самите хора, които дойдат. Защото ние очакваме нещо да се случи там. Нещо, което променя. След около 2 месеца Милен отново заминава за Уганда. Този път на по-дълга и отговорна мисия. Всъщност аз на 17 години тук в България барабанист няма как да променя цяла Африка. Защото повечето хора казват, нали, ти защо отиваш там, винаги ще има глад. Аз искам да променя един човек. И идеята е не да промениш света един път, а да промениш много пъти, като помагаш на различни хора. За тази сутрин Иван Георгиев, BTV.